Внуци под наем търсят баби до поискване. Инициативата на Габровската община, но е на път да обхване цялата страна. По формулата ваканция на село срещу труд в градината на непознати баба и дядо, десетки младежи тази година ще бъдат приети на село. За бабите и дядовците от Новаковци инициативата "Внуци на заем" вече е практика. Местните с нетърпение очакват края на август, когато селото отново ще живне. Чакам си ги, имам намерение да се взема още 2. Знаете ли, понякога човек има нужда от по-млади край себе си, за да бъде и той така. Младата баба Димитринка Бушнакова е една от първите осмелили се да приемат в къщата си непознати младежи. Някои деца не бяха виждали овце, някои не бяха виждали коза. Дори имаха възможност да се докоснат до доенето на кози. Беше много интересно. После млякото как става на сирене. Тази година нейните дъщеря и племенница пък твърдо са решили да станат внуци на чужди баба и дядо в непознато село. И искам да пробвам и от другата страна, все пак да видя как е у някоя друга баба, не как е у дома. Децата от града нямат идея какво се случва на село и повечето не искат да се връщат там. А всъщност има много неща за правене. До миналата година и копах, и поливах. Да те приемат на село е предизвикателство на всеки етап от живота. Но кандидатите за внуци трябва да са на възраст от 15 до 29 години. Внуци на заем тази година очаква и съседното село Стоевци. Желание са заявили още общините Дряново, Троян и Плевен. За сега кандидат внуците водят. Търсят се баби и дядовци в цялата страна. За BTV новините Марияна Трифонова.